Здравейте, приятели, и добре дошли в моето ново видео. Днес е събота и докато всички още спят, ще направя много набързо любимите ни макарони на фурна. Това е една лесна и непретенциозна рецепта, която отнема много малко време и почти никакви усилия. Това е един десерт, който събужда почти у всеки го спомени от детството. Това е една от най-обичаните закуски във всеки български дом. В днешно време все повече търсим по-нови, по-интересни и по-оригинални рецепти за ястия и сладкиши. И някакси забравяме за тези стари, но златни десерти и манджички, оставени ни в наследство. Аз обичам и тия леко пригорелките, защото са хрупкави. Вкусно. Браво на мен! Изобщо не чакахме да изстине. Ето половината това. Почти половината. Не е изядена. Още гореща. Необходимите продукти: макарони 1 пакет и половина, 6 броя яйца, прясно мляко литър и половина, захар чаша и половина, ванилия 1 брой, може и 2, масло 60-70 грама за макароните и 5-10 грама за намазване на тавичката, сирене 1 чайна чаша, сол 1 чайна лъжичка и половина и галета за поръсване на тавичката. И така, първата стъпка е да сварим макароните. В тенджера съм сложила около 3 литра вода. Няма нищо сложно в процеса на варене на макароните. Важното е да не ги приварите, а също така не добавяйте солта преди водата да е завряла, защото така ще увеличите времето на завиране на водата. За да ви заври по-бързо водата, покрийте тенджерата с капак. Сега е момента да си включим фурната да загрява. 180 градуса конвектор, демек вентилатор. И така, след като заври водата, слагаме солта и макароните и варим толкова, колкото е написано на опаковката от производителя. Тъй като макароните ще бъдат сладки, ще сложим само лъжичка и половина сол. Солта, да знаете, се слага не за да овкуси макароните, а за да предотврати прекаленото им омекване или разпадане. Котлона не се намалява. Важно е да варим без капак, за да не ни изкипи водата. Приблизително времето е около 10 минути. Някои домакини слагат и олио, за да не се слепвали макароните. Аз не слагам, затова си имам друг начин, който ще видите малко по-късно. За да не ни залепнат макароните на дъното или помежду си, първите няколко минути ги разбърквайте добре. Следващата стъпка, докато се варят макароните, е леко да затоплим прясното мляко и да изсипем в него захарта и ванилията. Така захарта ще се разтвори напълно, а ванилията ще овкуси равномерно цялата течност. Нагряваме съвсем малко, около 37-40 градуса, не повече, за да не ви се пресече после яйцето, но да е пък и достатъчно топличко, че да разтвори захарта.
Макароните все още не са напълно сварени, затова оставяме ги да се варят и пристъпваме към следващата стъпка, а тя е да си подготвим тавичката, в която ще ги печем. Намазваме я с масло, посипваме с галета и я дърпаме настрани, защото сега ще си подготвим сместа, с която ще залеем макарони. В купа разбиваме яйцата и изливаме леко затопленото и овкусеното мляко. Разбъркваме добре и също оставяме настрани. Ето, че макароните ни вече са готови. Прецеждаме водата с помощта на гевгир. И връщаме в тенджерата, в която са се варили. Добавяме около 50-60 грама масло и разбъркваме. Ето, точно тази стъпка ще предотврати слепването помежду им. Също сега е моментът да добавим сиренето. Аз го натрушавам направо вътре. Разбъркваме добре, за да се разпредели навсякъде и изливаме макароните в подготвената тавичка. Ние обичаме този десерт с захар и сирене. Но ако вие не сте привърженик на сладко-солените десерти, просто пропуснете сиренето, лесно е. Сега вече изсипваме макароните в тавичката, разпределяме ги равномерно и изливаме яйчената смес. Слагаме тавичката в предварително загрятата на 180 градуса фурна и печем до зачервяване и сгъстяване на сместа. Сервираме макароните топли или охладени. По желание може да си ги поръсите с пудра захар. Ние не чакаме да изстинат, а ги нападаме веднага. Перфектните макарони на фурна трябва да са сочни, сладки и да се усеща крем-карамеленото присъствие в десерта, а също така и да има лека коричка. И така, това беше моят прочит на макарони на фурна. Ако ви е харесала рецептата, не забравяйте да оставите по един коментар, да харесате видеото и да го споделите с приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи, приятели!